Вече се намираме в Мебели зона. Това е началото на Звезден дом. При мен е Прея. Много ми е приятно да се видим отново. И на мен. Преди това си говорихме, че ти си падаш по изчистени мебели. Затова се качихме веднага на етажа с модерни мебели. Много се надявам да си харесаш нещо и там да си И аз се надявам. Търсиме минимализъм до някаква степен, обаче да не е скучно. Да, това е много сложно при теб, да е минималистично и да не е скучно. Обикновено двете неща са свързани едно с друго. Ето тук всъщност е много приятно. Това? Да, това не е ли приятно? Аз мисля, че аз ги много харесвам по принцип, най-вече заради ето тази функция. Да. Няма да избираме си го, знаеш. Това ли си харесваш? Много беше лесно. Ако искаш да погледнем не други... искам. Това ме призова, това е нашето. Просто това е твоето. Да. Добре, тогава се настаняваме. Хайде. Тук. Благодаря ти за избора. Много ми допада. Пак заповядай тази функция за мен. Може да изпробваш. Какво е? Не, мързи ме. Мързи ли те? Мързи ме да ме мързи. Добре, избра си вече мека мебел, на която сме се разположили с странни възглавнички, както отбелязахме, но пък удобни. Възглавнички са страхотни според мен. Аз така мисля. Не ми харесва. На мен и това като функция ме кефи много. И мен. Особено представи си, ако гледаш телевизия и си се пласваш така. Кеф. Това между диван, шезлонки и много други неща. И легло. Последният ти проект се казва Нюанси. Защо Нюанси? Предполагам, че от текста на песента просто си идва и името. Всъщност може да се каже, въпреки че имахме други две работни заглавия преди това, всъщност много държах песента да се казва Парадокс. Тъй като това ми е една много любима дума. Парадокс. Много ми е любимо значението и по-скоро. И текста беше пълен с такива неща. Аз много обичам такива заглавия, които обобщават текста, без самата дума да се съдържа вътре. Но в крайна сметка стигнахме до задружния извод, че е твърде претенциозно, и всява някаква негативна нотка, която всъщност ние по никакъв начин не сме искали да предадем. Даже напротив, искахме да е позитивен текста. И така избрахме в крайна сметка Нюанси, като всъщност се чудехме как не ни е хрумнало. Тоест, според мен така си се казва. То ви е хрумнало. Хрумна ни, но как не ни беше хрумнало до тогава? На графа. Що ли питам? Добре, това е първата ти изцяло самостоятелна песен. Чувстваш ли се вече пораснала, когато няма дуетен партньор с теб? Почувства ли се готова да излезеш с 100% собствена песен? Тя е 100% моя собствена от гледна точка на това, че аз съм единствения изпълнител, иначе малките неща е повече моя продукция. Пък да си кажа честно, аз не съм сигурна дали това е много хубаво, всъщност, но съм индивидуалист до степен малко по-висок, отколкото ми се иска. Така че аз бях готова за тази стъпка в самото начало. Ти само това чакаш. Не, шегувам се. Всъщност двата ми дуета преди това бяха много, много полезни и много забавни проекти, така че... Ти си автор на текста. Доколкото знам, още от преди да отидеш в Monte Music, ти си пишеш текстове, музика? Не, чак да я пиша, не. Само идеи, може би? Да. От време на време. Кантата също са мои и така. Сега да видим и да чуем клипа, след което ще продължим да си говорим. Сега. В Звезден дом продължаваме да си говорим с Прея. Така, говорим за Нюанси, видеоклипа е много интересен. Там виждаме малката Прея, която пък знам, че момиченцето е дъщеря на Лексъс. Добре, защо малката Прея? Обикновено това се прави, когато вече си на малко по-преклонна възраст. Да не ми се обиди само Миро, че той пък в сувенири той използва племенника си. Миро, нямам това предвид и ти добре го знаеш. Защо малката Прея се появява сега? Защото режисьора Виктор Антонов Рик искаше, според мен успя, да предаде посланието за отминалото време по нестандартен начин. Тоест то да е всъщност много, как се казва, категорично. В същото време да не е изразено чрез някои от първичните идеи, които идват на ум. То е доста дълбоко. Чак доста, до някаква степен.
Аз се виждам. Добре, би ли направила баладична песен? И планираш ли да направиш? Аз се мисля, че Нюанси е до някъде баладична. Точно не е балада, но е баладична. Добре, може би не се изрази достатъчно правилно, тотално в сферата на баладата. Биха, разбира се, да. Въобще не смятам да си слагам ограничения в темпото. Представя си в цифри такова. Въпросът е, че искаше ми се първите няколко проекта да са с малко по-социална насоченост. Аз съм много позитивно настроена относно социума, така че за сега няма да е балада в този дух. А когато дойде време, когато аз се почувствам готова да разкрия истинските си емоции, може и да се случи. Започваш ли малко по малко да ставаш все по-готова? Започвам. Добре, тя може да е балада с положително послание. Да, въобще не твърдя, че моите лични емоции са кофти. Била си част от група, въобще била си малко може би, клубен изпълнител, клубен артист. Липсва ли ти този свят сега, когато вече си медийно подкрепена личност? То според мен едното въобще не изключва другото, даже напротив, даже се допълват. Аз все още основно работя в такава обстановка. Освен това съм гост-музикант в Trio 5. Продължаваш да си работиш с групата? Така че аз като цяло съм групар и много обичам да свира в група. Така че няма да се откажа. Стилово може би сте малко по-различни. Доста. Като група. Как ти се струва да съчетаваш тези две неща? Прея и Trio 5. Струва ми се трудно, струва ми се нелогично и точно заради това всъщност е много забавно. Освен това, според мен, колкото повече, толкова повече, в смисъл такъв, че с колкото повече проекти се занимавам на тази възраст, толкова повече се развивам цялостно като изпълнител. Има едно неприятно твърдение, че каквото постигнеш до 25 годишна възраст, това си оставаш. Надявам се да не е вярно, въпреки това мисля, че доста време до тогава, така че дори да е вярно, смятам да набера. Щастливка. Позволявам ти да прекъсвам за малко, защото започва да ме боли гръбнака. След малко разговора ни спрея продължава. Сега да погледнем към класацията в Поп-Топ. Това е Звезден дом. Продължавам да си говоря с Прея. Благодарение на проектите, които създаде до момента заедно с Monte Music, които доста сериозно се завъртяха и по радиата и по телевизиите, предполагам, че си добила вече някаква популярност. Предполагам, че хората те познават наляво, надясно, като ходиш. Как ти се отразява това? Добре ли се чувстваш? Правиш ли си селфита за Фейсбук за почитателите? Всъщност истината е, че не бях от привържениците на селфито доскоро и напоследък много се забавлявам, защото сама си получавам факсове да си правя селфито в разни странни ситуации. Относно това с разпознаването, всъщност е много мило, тъй като в почти 100% от случаите хората са много позитивно настроени и идват да ми кажат някакви приятни неща, което е много мило и всъщност как да кажа, една обратна връзка, тъй като много е важно да си удовлетворен от себе си, но когато си артист и всъщност работиш за публиката и се стараш тя да е доволна, трябва всъщност да дойде някакъв фидбек ти да... Получавал ли си хейт или той е само анонимен в интернет? На живо не съм получавал хейт, да. Също сега като се замисля. Последния път, когато се видяхме, не беше влюбена, нещо да се е променило. Да ни съобщиш нещо, имаш ли? Не. Сигурна ли си? Да. Абсолютно. Защо? Идват сега топли празници. Какъв отговор може да се очаква на този въпрос? Защо? Ти как би отговорил? Хипотетично. По различни начини мога да отговоря за себе си. Да, абсолютно зависи от ситуацията, хипотетично. Защото се разведох, примерно, и още не ми е до това, не мога да си платя следващото дело. Към момента събирам пари, за да се обържа отново. И не ти беше позволено. Защото си имах време да се оженя и се разведа. Ето. Но не съм го направила. Чакай, значи един брак може да продължи доста кратко време. Факт. Само, че на един етап може да се анулира. Това не е точно развод, по-ефтино. Ама като мине известно време, отиваш по дяволите.
Не, питам те, защото сега предстоят такива уж топли, те всъщност са студени празници, при които хората са с любимите си, обикновено с половинки и така. Дали нещо си променило? Пак казвам, че аз съм много голям индивидуалист. Освен това, не знам как звучи това, дори аз, ако някой друг ми го каже, едва ли ще му повярвам, обаче аз наистина много приятели. Много, на брой близки приятели. Така че не изпитвам нужда да имам партньор само защото е зима. Може да си купиш завивка с бърдуми. Да. Добре, късметник си и успя да си запазиш сега с така по-активната професионална изява и времето, което отделяш за кариерата си, успяваш да запазиш и приятелите си. Да, радвам се много, че успях, въпреки че в началото срещахме малко трудности. Аз също много искам да им благодаря, че те, въпреки че след от неизвестно време, почнаха да проявяват разбиране. Сега е момента да помагаш в тази камера и да пожелаеш нещо на децата. На децата? На зрителите и слушателите. Искам да ви пожелая много весели празници, една прекрасна зима да изкарате, без значение дали сте с половинки или без. Да сте много щастливи и сега, и след новата година, и след следващата нова година, и да си го извоювате сами и да сте много доволни от това.